Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да преминем в търсене на интересни клипове, имам едно важно съобщение към вас. Всички знаят, че нямам проблем с това да ме добавяте в Snapchat, да си правим дни, да си пишем когато мога, но има едно нещо, което не ми е окей и вчера на стрима също го казах. Ето това. Та колкото и странно да ви звучи, ако мога така да го кажа, и аз имам личен живот и аз съм един. Ако всички в този момент тръгнат да ми звънят на мен, нали осъзнавате, че най-малкото ще си струша телефона. Та ще помоля хората, които ми имат там, да не прекаляват с това. Затова и правя Оме ТВ-то, когато се засечем там, може да си говорим. А ако се чудите кога ще има, началото на другия месец. Тъй, че ако началото на другия месец сте в този сайт, може и да се видим. А сега да видим какво ще открием днес. Аз. Брат ми. Не, сега ще тук ще дойдеш да ми прич. Да, добре. Виж какво мога да правя. Човек, разкарай се. Се твърква ли? Човек, не, падна. Бързи се, прич. Ама ще е стопа? Добре, искам да знаеш, че гледам YouTube видеото и си много смотан. Ай, сега ще го бие. Аз всеки ден през карантината. Почти 3 на обяд. Добро утро! Добър ден! Едно не мога да си обясня и това предполагам не е само при мен. Преди, когато нямаше карантина, ставах рано, за да ходя на фитнес, като разбира се, не бях длъжен, можеше и да ходя по-късно. Та тогава ставането към 8-9 ми беше проблем и много ми се спеше. А сега, когато сме под карантина, няма фитнес и имам цялото време на света да спя, аз се събуждам в 8 часа и не ми се спи. Да, супер. И съм сигурен, че после, когато отново тръгна на фитнес, ще съм... Я напишете долу в коментарите, при вас така ли е? А, така. Време да си опитоми вълк. Браво, взе го! Чакай, какво прави тоя? Къде тръгна? Гол ли е? Кучето го подгони! Ягай! Ай, това няма свърши добре. Този жив ли е? Жив е, излезе. Убира се. Станах без думи, не знам. Често казано, когато играя някоя игра и нещо не ми се получава, ми идва да направя същото, което ме навежда на мисълта, че освен нещо, което е тръгнало да се поврежда, не съм чупил чисто здрава техника. Например, една от мишките ми работеше горе-долу на 50%, мисля, че скрола и не работеше хубаво, което е половината мишка. Та, поради тази причина я щупих от нерви, но ей така, нещо чисто здраво, никога не съм го чупил, което е добре за мен. Тъй, че не позволявайте поради нерви да си чупите здрави неща, защото после трябва плащате. Повтаряй след мен. Стой. Стой. Си вкъщи. Си. Си. Вкъщи. Вкъщи. А, така. Стой си вкъщи. Пикник в парка. Повтаряй след мен. Стой. Още нещо, което ми хрумна. Колко от вас пазват карантината, защото, както говорих в началото за Snapchat, получавам много Snapchat-ове от хора, които са навън. Аз, откакто обявиха това положение, не съм излязал. Разбира се, не че и преди много излизах, де, ама това е друг въпрос. Момчета, майка ми. Не искате ли нещо да ви взема? Няма, умер всичко е 6. Взема годиши ми, брат. Сигурен ли си, да не ми се обаждате после, докато съм в магазина?
вземи на мен един Doritos и една кола. И аз искам една кола. Всъщност, нищо не ми взема и не искам. Ами, и аз се отказах и на мен не ми взема. А! Последно някой нещо иска ли тръгваме, няма да занимавам с вашите глупости повече. Ясно ли? Ясно, разбрах. Взими ми една. Една бира. Взими ми вока! Момчета, отивам на магазина. Това малкото си изкрещя чиска водка, а то нормален ли е? Ха, носиш костюм ли бе? Гласът в главата ти всъщност е много добър певец. Принципно. Ако ядеш близалка, всъщност овкусяваш слюнките си и ги пиеш. Абе, лек, сус. Животите на много хора са като дълъг път между две болници. Добре, можеш да минеш без някаква депресика. Един път бе. Всеки говори за гласа, който чува в главата си, но никой не говори за малките ушички, които всъщност го чуват. Има само два дни в живота ти, които не са дълги 24 часа. Деня, в който се раждаш и деня, в който умираш. Никога не съм замислял на това. Стикерите Made in China са правени в Корея. А! Китайска моралта! Може би сънищата са спомени от някоя паралелна вселена. Брат, излезе. Излезе, това не трябва да го кажеш. Аут! Този го депресира обаче! Това си топля главата, това си топля краката, а това си топля душата. Ооо! Ма трябваше да го гушне! Щеш да е по-сладко. Как можа да ни го причини? Ами ако никога не се върне? Няма го от 5 секунди, би ли млъкнал вече? Как можа да ли да кажеш това? Разговор между котка и куче. Да. Те котките не са толкова привързани, тъй че... Как се почна? Хайде да си играй! Не! Моля те! Хайде да си играйте! Изчезвай! Това, което правиш, изобщо не е добре да се ставиш тук. Моля те, искам да си играе! Ще пострадаш жестоко. Моля! Ако е малко куче и... На 4 да те няма. Голяма котка, кучето наистина ще съжалява. 2. Бягай! 3. Бягай! Играта започна. Казвам го, защото и аз имам котки, имам и куче, и даже няколко от котките са ми по-големи от кучето. Знаете, моето кученце е малко и... Някоя котка като го подгони, то бяга горкото. Сега ще казвам някои рандом думи, ти трябва да ми кажеш първото нещо, къде ти идва на ума. Да. Възглавница. Спане. Книга. Четене. Мече. Гушка. Добре. Дърво. Секира. Мия. Чини. Ами, трябваше да кажеш калифа, бе. Еми... Ако сте гледали ролплея ми в GTA, знаете какво пише отзад на патрулката. Е, бати, бакуците, защо ме флашам от бъде, брат? О, да. Любимото. Е, че бакук, няма да ми гакне най-сетния човек. Няма. О, чуля, брат, падна ми левия айтем. What the fuck? Fortnite, мале. Е, няма пак, бе, човек, виж това как ме застои. Тате, може да си купя нов скин с тази карта. Ай, как гледаше! Аз когато видя паяк... Ил, паяк вика. Ил, грозна, дебела, депресирана кучка. Ти как ме дадеш току-що? Какво викаш? Не си се разсъмил. Оу, това няма свърши добре. Тази щупи и чашата, май. Сата разсъни. И разбира се, може да предположим какво се е случило. Тази до края на деня не му е проговорила.
Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Очаквайте съвсем скоро да кача и нов TikTok. Все още го замислям как точно да го направя. Горе-долу съм го измислил. Не знам дали ще се получи. Като цяло не ме бива много в тези неща, ама го правя и така за фън. Тъй че ако желаете, може и да ме последвате. А пък ако този клип ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!